Етериум е имал 19 зелени дена, което означава, нали, повдигане на цената, а биткоин е имал 15 зелени дена през последните 22. Значи, два пъти за биткоин, два пъти повече дни, в които цената расте, на фона дните, в които цената спада, докато за етер даже много пъти повече. Колко идва, не мога сметна. 8 пъти или повече или това нещо такова. Така, това са най-успешните 3 седмици в историята на криптовалутите. Така, отварям веднага TradingView, да го скоментирам. Момент да справя алгоритъма. Така, значи, когато бяхме ето така, графиката, когато изглеждаше ето така, имахаше твитове, дето когато удръш един същ сапорт, един същ сапорт или един същ резистънс много пъти подред, рано или късно е време да го пробиеш и, нали, че сапорта или резистънса там с времето само отслабва. Така, нещо е такова, е такова беше триъгълника. Идеята беше, че трябваше да падим, нали, тук под 30 000, съответно паднахме до 29 000. И през цялото е това време, нали, моето мнение беше, че тия чертичките, графиката ни казва, че тръгваме надолу, фундамента и всичко останало, в смисъл, нуждата от биткоин, принтирането на парите, адопцията от всякакви институции, милиардери, милиардери, милионери, милиардери, стоктофол модела, всичките възможни индикатори, които предни цикли са показвали, преиграл ли е пазара или не е преиграл, ни показвах, че сме подценени и би трябвало цената да тръгне нагоре. И виждаме какво последва. След 2 месеца държение на цената ниско, изръгнахме нагоре. От тук нататък как ще продължи бъдещето? Е така, нагоре до 500 000 милиарда долара ли ще продължи? Или ще тръгнем надолу? Не знам, нямам кристална топка. Но към момента фундамента победи. Тия ни каза, че тръгваме надолу, фундамента ни каза, че тръгваме нагоре. Сега тия какво ни казва, не знам, тук в канал ли сме нагоре, не знам си какво, в момента на сапорт ли сме тук, ако дръпнем една черта и така нататък, не знам, не ме интересува. Минавам през това нещо, защото това рали, което начало, нали, повдигане на цената стремглава нагоре, е било наистина историческо. Не сме имали до сега такова нещо. Най-успешните 22 дена в историята на Ethereum и Bitcoin. Ethereum имал 13 зелени дена един след друг. За първи път в историята на Ethereum. Bitcoin 10 зелени дена един след друг. За първи път в историята на Bitcoin. Ethereum, цената му се увеличила с 88% през това време. Нямало е друг такъв актив с 300 милиарда долара плюс капитализация, който да се измести, цената му да се увеличи капитализацията толкова бързо. Биткоин пък 55% се вдигна цената. Нали? Какво означава това? Означава от 30 000 до 45 000 е 50%. Нали? Що 30 делено на 2 е 15 000, 30 плюс 15 е 45. Да, 50% повишение на цената. Това е актив с 800 милиарда долара капитализация. Толкова бързо, за толкова кратко време да се покачи. Единствено Тесла е била близо, акциите на Тесла, но не съвсем, не е толкова успешно, колкото биткоин. Етериума, който е изгорен, е 26 599 етера, които струват 85 милиона. И ако това нещо продължи със същата скорост, ще се изгорят 1 милион 618 705 етериума до края на годината, които струват около 5,2 милиарда долара. Това между другото там го забравих да добавя и за етера една такава един линк, един пост. Но, общо взето знаем, APA 1559 мържнат успешно, без бък, тъй като знаем, всякакви такива мържове, хардфоркове идват с риск. Какъв е рискът? Рискът е бък. Отваряне на възможност за някакъв хак, за някакъв експлойт. В случая успешно мина апдейта. Към момента
хакове, експлойтове не са намерени. Та. Или стигнем до Луната в това пътуване. И сега това в момента е паленето на двигателите. Или това е един огромен бултрап. Заради това, нали казах, да се върнем към графиката. Нека се върнем на 2017 година. Точно и тук след края на булмаркета имахме също така едно бързо изкачване. Тук още едно бързо изкачване. Чак до 17 000, което е много близко до върха. И след което обаче имаме потвърждението, че това вече е bear market, bear пазар. И капитулацията на 3000. Да, съответно мислятам беше, че това нещо, което имахме тук, върха ли е било на булмаркета, според мен не. Пазара ще реши. Не аз, не вие, не Исус Христос, пазара ще реши.